Какво става, скъпи приятелчета? Днес е деня на откриването. След малко ще видите всичко от близко, скъпи приятели, как изглежда картините, скулптурите, яхтите, моля, много яко. Тук ще поръчах сушитата, Лиде се оправя вкъщи, с малко ще дойде и тя ще носи още картини направо. Вие как сте? Добре дошли в днескашния ни влог. Вижте набързо как изглежда за сега и след малко ще направим още едно включване с кетеринка, шампанското. Ох, много е толкова днеска и всичко останало. My brothers are helping out here, setting up the process. Cosmin is being Cosmin. Hello. Holding the jacket, enough. It's enough. Chris is setting out the plates. Always. Always. Shall we start eating now? Hungry as always, yeah. И така, тук що взехме и сушито. Ето така изглежда по този начин. И продължаваме с цялата подредба. Right, bro? Той си няма идея, какво казах. Нашата галерия. О, много си красива. О, благодаря много ти. Много си хубава. Най-важният гост, тере, шеф, биде най-после. И така, вече съм в студиото. Изглежда невероятно. Много ми харесва всичко. И сега очакваме наши приятели да дойдат и да видят какво сме направили. Любов, как си? Много разбълнуван. Да, и на мен ми е много приятно. И общо взето, днес ще се снимаме, ще си говорим, ще се видим и до вечера ще се забавляваме много. Yes. Congratulations. You and Christian. Oh, thank you. Oh, thank you, Cosmin. Welcome. Just so nice. Подарък за мен и за Крис. Много готино. Късно ли е сушито? Много съм хепи, много ми е готино, супер топичко е днес, като по някакво чудо. Най-накрая си направихме галерията, много ми хареса всичко как изглежда. Искам само да покажа аз зад камера. Страхотно е! Здравей, Судрано! Това е едно малко удоволствие да полеете успеха до вечера. На сита и на сита. Сита! Малката чекита! Много благодарим! Много! Много успехи! Бог да ви благослави! Това е само начало. Само това е малко. Ами, благодарим! Това ни доста феймъс клиенти и гости. Ще трябва да ги включите в репортажите. О, добре, няма проблеми. И местни, и далечни, скоро ще те пустят. Добре, много благодарим! Ами, хайде на здраве! На здраве! Само искам да отбележа, специални гости пристигнаха за нас.
от Лондон. Много готина изненада. Така. Do you like them? Wow! Cheers! Има масита дори дойде, от Лондон специално. Много готино. Как си, Любов? Много гости дойдоха. И след малко... Ще ме празнуваме. Наново. По-голямата част от всички, които дойдоха днес да ни уважат, ще бъдат до вечера на партито, така че ще бъде голям купон. Нали, Любов? Да! И може би едни от последните ни гости... Може би... Тези две принцеси, много искам да споделя, че съм много щастлива. Днес получихме много букети, много подаръци, много готини приятели имаме. Сега, нека да видим какво са ни днес тези двете принцеси. О, страхотно е! Това уникално. Страхотно е! Много яко! Много ви благодаря, момичета! Бе, това сме аз ти. Да, много е готино. Много цветя днес, въобще много изненади. Много готино. Много ви благодаря, момичета. Много хубаво. Това не се продава. Ей, страхотно стои. Супер. Так, сега вече поне мога да снимам цял ден, не можах. На здраве! Уникален ден! Много готино се прикарахме. Особено боксо сме. Чувстваме се много щастливи и благословени. Наистина. Много яки хора дойдоха, нашите семейства дойдоха и на изненадаха, много приятели. Да. Можахме да заснем всичко. Продарахме повече от 3 картини, мисля, че. Но няма значение, това много яко сега, че ме предполага. Както и Яке, и Рокля, а въобще много готино се прикарахме. Благодарим на всички, наистина благодарим на всички, които дойдоха да ни уважат. В това хубаво време днес, целият плаж е пълен, града е пълен, но въпреки това много хора дойдоха да ни уважат. Много благодарим за което, за всички подаръци, цветя. Искам само да покажа, аз цяла маса с подаръци, с цветя, с картички. Дори едно момче, което ме откри в Инстаграм, ни подари това. Тази буска. Много готино се прикарахме, много щастливи.
И сега, Любов, празнуваме. Сега отиваме и продължаваме с празнуването, защото ние тук цял ден си пихме шампанско, но си празнувахме, де? И... Бързо, пие ми се! Хаос ми проговори български! Бързо, пие ми се! И така, сега отиваме в едно заведение, в което Крис е букнал три маси да празнуваме! Всъщност да продължаваме да празнуваме! Хайде! Наш приятел ме закара до вкъщи, защото трябваше да нахрана Моли. Все пак имаме кученце. И сега и аз отивам да празнувам заедно с моята любов. И чакам останалите. Точно така, разбира се, Крис дойде да ме посрещне, понеже заведението е на 2 минути от нас буквално, но аз имам най-готиния мъж на света и дойде да посрещне красивата си жена. А сега да празнуваме. Как си, Любов? Да, изморен. Много хубаво си прекарахме, беше уникално. Прибрахме се в 3 половина през нощта. Нещата приключиха в казиното, пробвахме си късмета, но през деня си имахме достатъчно късмет, така че всичко окей. Днес е неделя, отново има това маркетче, може да видите тук зад нас и около нас. Мислим за Скрич, че днес заслужаваме по един хубав гръцки дюнер, нали, Любов? Да. Така че хапваме и отиваме и отваряме галерията. Ще поработим днес малко. Добре, в студиото сме, след прекрасните хубави дюнери, които изядахме. Грешка. Грешка, на мен не ми хареса, между другото, камтен съвсем малко. Крис е доволен и точно идваме в студиото и още веднъж гледам и се наслаждавам на всичките прекрасни цветя, които получихме, както и подаръците. А тази буза, защо е с нашото лого, е много-много готина история. Ми още разкажеш ли?
Тази блузка с логото ни ни подари едно момче. Писа ми в Инстаграм, казах му кога е откриването, дойде и вчера говори с Крис Мил. Разкажи малко повече ти. Така, дойде вчера това момче, каза, че много ни се кефи, иска да правим колаборация, защото му трябва оригинално изкуство за неговите дизайни, а след което каза, че пък направо иска да вземе всичките яките да ги качат в неговия сайт и те да правят реклама, защото точно такова нещо търси оригинално да бъде го, Call One of a Kind. И става ни подарък момчето, в смисъл ние даже не го познаваме. Да, много ще да ни... Не знам, много яко, обаче блъската е много яка материя и това е яко, защото не е просто мастило, а гумен принт такова. Да. Следват много яки работи. Току-що между другото влезнаха една двойка мъж и жена. Със сигурност има огромен интерес към картините, което е супер. Днес е неделя, всички почиват, страшно топло е, града е пълен с туристи. Само, извинявам се, ние не почиваме, така че... Само ние не почиваме. Решихме да отидем на плажа. Така че затваряме помещението сега, отиваме на плажа, малко да си починем, да си отдъхнем. Това ще бъде и първия плаж на Крис. Така, и за малко да си тръгнем, и за малко да отидем на плаж. Точно когато тръгвахме, влезна една двойка и започнаха да се интересуват от картините. Върнахме внимание, почерпахме ги бомбони и точно се запреказахме с Крис, че въпреки хубавото време и въпреки, че всички са на плажа, все пак има хора, които обикалят тук по магазините. След това влезнаха и други хора, така че решихме, без това малко ни болят главите, че не сме за много силно слънце. Както виждате, Крис си почива там на диванчето, аз съм също до него. Сега отиваме до магазин да си купим вода и сладолед и ще останем тук. А и не сме за плажа в това толкова време, както споменах, така че бърз апдейт. Не знам защо, понякога ви обяснявам всичко, когато е най-интересно, нищо не ви разказвам. Да. Нали? Да. Примерно вчера ме не успях да снимам много вчера, но да. Толкова много хора дойдоха да ни уважат на този да обърнеш внимание, на другия да обърнеш внимание. Дори в един момент не успяхме да обърнем на всички достатъчно внимание. Хубавото беше, че всеки идваше по различно време, но беше много важно. След откриването. Здравей, Любов! Току-що отваряме и вече имахме и първите клиенти. Много сме развълнувани, правим това включване, само за да ви се похвалим, че нещата вървят много-много добре, като за от 3 дни отворили врати. Да, вие как сте? С вас какво става? И така, работим усилено, наистина вършим много-много неща. Аз съм се заела изцяло с рекламата на нашата галерия. Надяваме се много скоро да влезем отново в ритъм с видеята, но не обещаваме, понеже както знаете, правим много неща. Не се спираме, преуморени сме, но сега е лято, деня е по-голям, имаме повече енергия, така че действаме смело напред. Направихме това включване, за да приключим това видео. Надяваме се да ви е било интересно, надяваме се да сте успяли да усетите нашата емоция от откриването на нашата галерия. И да, искаме да го споделим отново с вас, скъпи приятели, и продължаваме с днешния ден, понеже имаме много неща за довършване и за започване и така. Надяваме се и този влог да ви е бил интересен. Чао и до скоро!